Сердика център представя Блондинките в страната на чудесата. Ден втори. Втори. Ден втори на блондинките в страната на чудесата. Търсенето на Алиса за вълшебните бобчета продължава, защото ние сме твърдо решени, че поне с 2 награди трябва да се тръгнем от тук. Рожден ден първи на Сердика център, да не забравим да кажем честито, обаче без подаръци и награди не си тръгваме. Видяхме Алиса с кошничка. Търсим си бобчета. Сердика център представя Блондинките в страната на чудесата. Блъскаме хората без смисъл, ужасно сме невъзпитани. Но човек е готов на какво ли не за награда. Видя ли? Добре, нали беше тук? Айде, в магазините. Ти поне носиш ли се за магазините? Не, ето я. Снимаш ли? Това е паметен момент. Ти само си газа, братая, стигате. Момчета, някой трябва, какво сте ти мълчите? Добре да пише, колко жени ме нападнаха? Има дръжка и капач, след му пуши обаче. Свърши, тя си изтегли. Има дръжка и капач, но тя не пуша. Добре, ти си чела, няма да. Ужас, тя не е блондинка. Искам още да си вземи. Бе, изчакай се 10 минути. А и аз трябва да гледам сега. Да, ми жена. Аз не искам любов. Има то седал, Любов с теб. има 4 крака, седал и облегал. Любовта е смете на трупа на любов. Колко лесно. И тия какво да ги правим? Какво пази си? А на мен пък щастие. Ама това не е любов. Еми, това е А не трябва да лично да ми подарък. печелиш. Искаме да я само има ли такива? Да, мога и на карта да гледам, завърти се. Гледай за как се вади, хоп, печелиш. Трябва да видиш има ли. Аз не виждам печелиш. Има! Обаче не е за нас, това е за вас. Трябва да дойдете и си го спечелите и да се едва. Не може ли още да? Айде! А добре, утре бе Радио Фреш. Да. Карате, нали, цените как? Всичко върви как трябва. Да. Видяхте ли, значи може? Сердика център представя Блондинките в страната на чудесата. Въртите колелото и го се... Къде? Без значение къде, да. То така ли трябва да говори? Взе ваучер. Цвето какво е? Ваучер. Ваучер, така ли? Да, цвето е ваучер. А примерно, я ви ваучер. За определен магазин. А то тук пише кой е магазинът, така ли? Да, и вътре ви чака някаква изненада. Супер готино. Други пък са родим размер? Сердика център представя Блондинките в страната на чудесата.